това е някаква ферма за пернати животинки. Намираме се в София все пак за зрителите. Няма да давам някакви пълни пояснения, защото и аз съм малко не наясно какво точно става тук. Интересно ми е, че има ферма за пернати в София. Интересен ми е начинът, по който тя е организирана. Може би няма да е днес, но понеже сега в момента съм на високото, ще слеза някой ден да разговарям с някои от управителите на фермата, тъй като наистина съм много заинтересован. И така, един общ поглед на обстановката. Красиво е. Далечината има тецове, пушеци.